Лорена е при нас в Никсо Премиум клуб. Петрич, здравей, как се чувстваш? Здрасти, добре. Малко бях болна тия дни, но вече съм на разположение. Масата е пълна с шотове, настроение. Добре. Каква е тази любов към синия шот и какво има в един син шот? Искаш ли да бъда честна? Не. Не знам какво има вътре. Не знаеш? Значи на мене ми хареса страшно много с лимон. Аз ги обичам заради лимона, защото са ми доста свежи така и повдигат настроението, гласа смазват и така. Днешната тема, която питаме хората в клуба е как си представят идеалния партньор? Ти как си представяш идеалния партньор, когато беше малка и когато порасна, какво се промени, как си го представяш, защото знаем, че в момента, че си обвързана. Ако трябва да съм честна, винаги съм мразила. В смисъл, никога не съм одобрявала, когато някой ме попита, имаш ли идеал за мъже. Това е много относително, защото, както ти сам ме попита, във всеки един етап от живота виждаш различното в един човек. Нали, преди, да кажем, когато съм била на 17-18 години, съм виждала примерно външния вид. Вече на 25, да кажем, виждаш държанието като цяло. И вече след 30, според мен, гледаш самото отношение на човека към теб. Така че по-скоро на този етап вече гледаш държанието, колко е олегнал, как се държи с теб, с околните, с абсолютно всичко, отговорността на един мъж като мъж. Както се казва, да тропне по масата и да се покаже мъжката. Едно време тия неща не се гледах. А можем ли, когато човек е по-малък, примерно на 20 няколко години, когато хората правят тези връзки, да преценим този човек как ще се държи на 30 плюс години, когато има семейство? Не мисля, честно казано, тъй като живота и опита те очуква хубаво. И ти не знаеш този човек, когато легне, защото не смятам, че едно 20 годишно момче, мога да кажа, на 35 ще бъде по същия начин. Живота те очуква, а отношенията между хората като цяло се променят в днешно време. Така или иначе, вече сме пренаситени, имаме какво да видим, какво да ни разсея по улиците, нощния живот и всичко, което ни се случва в ежедневието. Добре, и ти как, тъй като говорим за промяна, ти как се промени от както когато беше 20 годишна до сега? Кое е най-голямата промяна в тебе? Смея да кажа, че повече изисквах за себе си. В един момент започваш да ставаш малко егоист. Едно време страшно много гледах на партньора ми да му е удобно. Той да се чувства окей, раздавах се много, отдавах се много, докато след няколко раздели разбираш, че освен да гледаш твоето удобство, нали, няма по-важно от това, защото когато ти се чувстваш комфортно, тогава го предаваш на половинката и смея да кажа, че и той е по същия начин. Хората казват, че когато личностно се чувстваш щастлив, това може да го предадеш всъщност и на партньора до тебе. Абсолютно да, аз го казвам дори когато съм на сцената. Ако аз излеза на сцената и се забавлявам, предавам цялата тая емоция на хората. А ако аз излезна и гледам в една точка в земята, дали ще забавлявам някой, предавам същата емоция на тия хора вънка. Така е и в любовта, смея да кажа. Ако искате емоциите на Лорена и на всички други изпълнители, заповядайте в Петрич, Никсо Премиум клуб. Очакваме ви!